започна преди 2000 години в Палестина. Една страна, чието жители бяха евреи, но я управляваха римляни, които преброяваха населението през онази епоха. Всичко започна през една звездна вечер в Витлеем, малък палестински град. От римляните беше издадена заповед, която казваше, че всеки трябва да се запише името в града, в който се е родил. Римляните искаха да знаят колко хора са под тяхно владение. Затова Йосиф, който живееше в Назарет, Галилея, тръгна с жена си Мария, за да се запише в родния си град Витлеем. Нощта се спусна, когато те пристигнаха в Витлеем. Потърсиха място, където да отседнат в града, но без успех. О, уморих се вече, Йосиф, хайде да почукаме на тази врата. Може би ще се намери място за нас. Какво търсите по това време? Идваме отдалеч, жена ми очаква дете. Искаме само един ъгъл да си починем. Не виждате ли колко клиенти имаме? Не смогваме да ги обслужим. Тичай, жена, ще напълним писията. Разочаровани, те си тръгнаха малко по-надолу от къщата, която се виждаше и светеше. През отворените прозорци се чуваше смях и човешки глас. Какъв гостоприемен дом! Браво! Може би тук ще има един ъгъл за Мария и за Йосиф. Браво! Тази вечер ще празнуваме и ще изпием всичко това. Идваме отдалеч, жена ми очаква дете. Искаме само един ъгъл да си починем. Няма място за вас тук. Не вижте какъв голям пир имаме. Най-сетне всички са събрали в кръчмата след толкова години. Остави да се весели, човече. Колко жалко, че не ги приеха. Сега пред тях изникна сграда, малко по-голяма от другите. Не се чуваше шум, но някой живееше там, понеже се виждаше светлина. Идваме отдалеч, жена ми очаква дете. Искаме само един ъгъл да се починем. Няма място за вас тук. Аз съм римлянин, ние сме чужденци тук. Ние не се занимаваме с такива като вас. Ние се занимаваме с много по-важни дела. Трябва да увеличим владенията си. Ето това е славно. А сега се махайте! И тук нищо, но на няколко крачки по-долу се виждаше светлинка. Може би тук хората ще им помогнат. Идваме отдалеч, жена ми очаква дете. Искаме само един ъгъл да си починем. Няма място с вас тук. Не виждате ли мизерията и бедността, в която живеем? Управниците ни пият кръвта. Те са виновни за целия живот. Не можем да ви помогнем. Трябва да намерим начин да счупим оковите, които ни връзват. Йосиф и Мария, съвсем отморени от дългия си път, се тръгнаха. Но накрая намериха един беден обор, където да прекарат нощта. В това време на същото място имаше овчари, които живееха в полето и пазеха нощна стража около стадото си. И ангел от Господа застана пред тях и Господната си слава ги осия. И те се уплашиха много, но ангелът им рече: Не бойте се, защото ето благословява ви голяма радост, което ще бъде за всички хора, защото днес ви се е родил в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ.
това ще бъде знака. Ще намерите младенец, повит и лежащ в ясли. Браво. Нека тогава отидем на Вифлеем и нека видим, що е станало това, което Господ ни заведе. Ние, бедните овчари на Вифлеем, посред нощ видяхме ангели да пеят на небе и чухме бедни дарове на Спасителя да се поклоним. Сега гледаме нашата радост, че първо на нас, бедните овчари, извести раждането на нашия Спасител. В това време гостилничарят с парите му, кръчмарят с виното и пирът му, римлянинът с славата и управлението му, витлеемката с оковите се засилиха и пъшкаха преуморено. О, колко тежък става товарът ми! Кой ще ме освободи от него? Габи, научихте ли? Научихте ли? Научихте ли новината? Чухте ли песента на ангелите? Данчо. Къде е царя, който Роди се Христос. Роди се Христос. Къде е царя, който се роди, Спасителя наш? Не видяхте ли звездата на небето? Сме видели нищо, нямахме време. Можете да се отчитате. Гостилничар, не сме видяли нищо така. Той обаче, ние нямахме място за него. Ние нямахме място за него. Той обаче има място за вас. Обича ви и дойде, за да потърси и спаси всички хора. Габи. Къде е Габи? Давай. Той обаче има място за вас. Обича ви. И дойде да спаси хората. Гостилничаря, кръчмаря, римлянинът. Обича ли не? Тогава да идем при него и да намерим Христос. По пътя си мислиха за товарът, който ги мъчеше. Но щом пристигнаха, товарът сам падна от плещите им. Всички освободих се, свободен съм. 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 Всички застанете. Значи, четей там нещичко. За да може всичките да ме виждат. Сега 3-4. Понеже човешкият син дойде за но ние, които приеха даде право да станат Божи чада, сирич на тия, които вярват в Неговото име. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да прибие един, който вярва в Него, а да има вечен живот. Браво, Натиси.